Сръбско-българската война избухва на 2 ноември 1885 година. И макар основната атака на противника да се очаква по посока на София, военното командване и правителството не забравят северозападна България. Да я отбранява е изпратен капитан Атанас Узунов. Участник в Сръбско-турската война от 1876 година, сражавал се като опълченец през 1877 при Стара Загора и Шипка. След това отива да учи във военната академия в Петербург, но избира не толкова популярен род войска – инженерните части, които се отличават с скучни изчисления и ровене в земята. Узунов обаче твърди, че войникът се нуждае от лопатката, така както от пушката си. 26-годишният капитан става командир без армия и е начело на запуснатата крепост в Видин, която е без оръдия и боеприпаси. Той използва малкото време, с което разполага, да строи валове и окопи, за което изкарва гражданите на Видин да копаят траншеи и да изграждат редути. За да очисти местността пред тях и сърбите да нямат прикрития, Узунов нарежда да се изсекат дърветата и изръвнят гробищата. Друг проблем пред него са хората. Той разполага предимно с запасняци и опълченци, а пристигат и доброволци, сред които цигани, турци, власи, даже хървати и руснаци. Повечето от опълченците и доброволците са въоръжени с стари пушки, нямат униформи и офицери. Все пак, за кратко време Узунов успява да събере 6800 души и 30 оръдия. Но той разполага само с 3 артилерийски офицери на дългата 8 км отбранителна линия и те ще трябва да тичат от един бастион на друг, за да ръководят стрелбата. На 1 срещу 2 ноември Видин е обявен за обсаден град, а Узунов подчинява и гражданската власт. Той арестува видински първенци по подозрение, че подстрекавани от руския консул искат да предадат града. От София му разрешават да издава смъртни присъди, но Узунов не се възползва от това право. Като командир на Видин, той отговаря за отбраната на цяла северозападна България. Срещу него застават около 16 000 сърби от Тимошката армия на генерал Лешанин. Узнал, че срещу него стои капитан и то почти без войска, сръбският командващ вярва, че ще завземе Видинско и то без да пукне пушка. Узунов цели не толкова да издържи една дълга обсада, колкото да попречи на противника да обкръжи града. Затова организира изненадващи контрадействия, които объркват сърбите. На 4 ноември 2 български отряда атакуват при Кула 2 пъти по-многоброен противник. Както споделя сръбски офицер, впечатлението, което тая изненада предизвика, трудно е да се опише. В което лице да погледнеш, все е жълто-зелено. Все пак сърбите надделяват благодарение на численото си превъзходство, но са разколебани и едва на 11 ноември се появяват пред Видин. Още по-впечатляваща е защитата на Белоградчик. Тук бъдещият началник щаб на сръбската армия през Първата световна война, Радомир Путник, претърпява срамно поражение на 6 ноември. 15 доброволци и ученици са изпратени в тила на противника да изстрелят демонстративно един залп и да викат ура. Паниката, която те предизвикват, е толкова силна, че сърбите отстъпват панически. На 8 ноември телеграфните връзки с София са прекъснати и Узунов трябва да решава всичко сам, а всички погледи са вперени в него. Той трябва да командва и да вдъхва кураж. А сърбите обкръжават Видин. На искането на сръбски полковник градът да бъде предаден, иначе ще бъде превърнат в пепел, Атанас Узунов отговаря: предайте на полковник Димич, че той може да влезе във Видин само като пленник. А на ултиматум на генерал Лешанин Узунов дава суворовски отговор: аз съм се учил да превземам, не да предавам крепости. Тогава сърбите се хвърлят в атака срещу най-слабите и предни бастиони. Техните защитници се заклеват да загинат до един, но да не отстъпят. Първата атака е отбита, подобна е и съдбата и на втората. Същото се повтаря и на следващия ден. От румънския бряг жителите на Калафат следят сражението и викат браво, размахвайки шапки и кърпи, за да подкрепят защитниците. Корабите на българския речен флот дават огромен принос за успешната отбрана, като доставят храни и боеприпаси. На 13 ноември патроните на защитниците привършват и настава критичен момент. Но корабът Голубчик
успява да се промъкне и да донесе така нужните боеприпаси. Неговия екипаж проявява чудеса от изобретателност. Силуетът на съда непрекъснато е променян за маскировка. Той плава ту под гръцки, ту под холандски или австрийски флаг. През нощта на 14 срещу 15 ноември е организиран излаз от крепостта с цел да бъдат хвърлени във въздуха сръбските батареи, обстрелващи града. От свои шпиони, вероятно австро-унгарския консул, сърбите научават и са подготвени. Но те все пак са изненадани от българите, които мълчаливо се приближават в мъглата и веднага се хвърлят на нож. Следва ожесточен ръкопашен бой, в който загиват 80 доброволци и командирът им подпоручик Ангел Тодоров. Узнавайки на 16 ноември за официалното прекратяване на бойните действия, Узунов спира огъня, но сърбите веднага нападат. Въпреки че изненадата е на тяхна страна, те пак са отхвърлени. Така, Тимошката армия не постига нито една от целите си, а защитниците на града и на цяла северозападна България остават завладяващ пример за патриотизъм. То е вдъхновение за техните синове, които през юли 1913 година отново отблъскват сръбските атаки срещу Видин. Героизмът на обикновения войник спечелва тази война, но без младите български офицери. Чудото през есента на 1885 година едва ли щеше да е възможно. Затова и когато в София тържествено посрещат победителите, Петко Славейков издава команда: „За България! Равни с покапитаните!“ А малко по-късно, на 1 декември, австро-унгарският дипломатически агент София Бигелебен ще напише в секретен доклад до външния министър Калноки: „На Балканския полуостров се появи една нова сила, за която ще трябва да държат сметка нейните съседи.“